Ние предприемаме действия по целия свят. 60 000 членове от 178 страни по света действат като едно. Ние предприемаме действия в офиса. На нашите работни места ние практикуваме пестене на енергия, пестене на вода, минималистичен начин на живот, поемайки водеща роля в опазването на околната среда в нашето ежедневие. Ние предприемаме действия за нашата планета. Възстановяваме изчезващи гори. Ние предотвратяваме замърсяването с пластмаса. Ние защитаваме нашите сини океани и зелена земя. Ние предприемаме действия за нашите съседи. Там, където е необходима помощ, където е необходима любов, ние разпространяваме надежда по света. В резултат на това, светът се стреми да се присъедини към нашите действия. I'm so excited to be here today with Accessoir. And I look forward to a big partnership between Accessoir. We're asking for more collaborations of this Accessoir. We are looking forward to our relationship with Accessoir. Please continue what you're doing. Thank you. I need you guys. The city needs you guys. Any project you want to do, I'm here to help organize it. Get involved in Accessoir. They are changing the planet. Международна екологична награда, призната от Европейския съюз. Най-престижната награда за доброволческа дейност в САЩ. Най-високата оценка, връчена от председателя на Националното събрание на Перу. Признат на всички континенти, светът възхвалява Accessoir. The World Mission Society Church of God. Save the earth from A to Z, we are one. Volunteers from the world. Our countries have teamed up with. But today, saving the earth from A to Z. Muchísimas gracias a los amigos de Accessoir. 谢谢. Thank you for Accessoir. So thank you again and welcome back to Viva Anytime. Muchas gracias, Accessoir. Muchas gracias. Thank you and mabuhay. За земята, за всички заедно, със света Accessoir.